И Гийом Креспи от Испания с 10:23, девета пътека. Ламон Джейкъбс, Чиджиндо Уджа и Яник Волф са състезателите, които реалистично очакваме да спорят за първите две места. Убеден съм, че Джейкъбс е сложил като, така да се каже, едно от най-добрите неща през сезона, към които да се цели именно Европейското първенство пред родна публика в Рим. Може би тук е и фокуса на неговите усилия. Ще видим. Чудесен старт за Си-Джей Уджа. Сега вече Ламонт Марсел Джейкъбс взима аванс. Джейкъбс и Пабло